Това са темите. Ето сега на вашето внимание тази с стрелбата, оказва се с газов пистолет до детска градина в столичния квартал Люлин. Криминално проявен е стрелеца. За щастие няма пострадали. Полицията е реагирала бързо на сигнала и го е задържала. Той им е известен от предишни прояви, предишни престъпления. Включваме сега Татяна Йорданова с още подробности. Добро утро! Добро утро! Нека да подчертаем в колко часа се е случило това. Вчера около 17:30. В 17:40 всъщност е бил подаден сигнала към полицията, защото ето тук, на този тротуар, на който аз стоя в момента, виждате зад мен детската градина, тук се е случвала стрелбата от страна на 54-годишен мъж, както и ти каза, криминално проявен, с газов пистолет. Както и ти каза, нека отново да го кажем, няма пострадали, вероятно обаче има изплашени. Сега повече за това с комисар Георги Несторов, който всъщност е шеф на 9-то районно и може да ни каже каква е хронологията на събитията. Добро утро! Добро утро! Хронологията е следната. В 17:38 в дежурната на второ е получен сигнал през телефон 112 за лице, което е произвело изстрели тук в близост до детската градина. На къде са били насочени те? Защото, нали казваме, точно тук, където сме застанали ние, тук е стоял и мъжа. Изстрелите са били насочени в друга посока, различна от тази на детската градина, надолу към блок 140 в Люлин 10 микрорайон. На вас кой ви подаде сигнала? Сигналът е подаден от граждани, които ни уведомяват за лице, което е произвело няколко изстрела. Мисълта ми е дали е родител, защото това е точно часа, в който родителите взимат децата от детската градина. Имало е родители, които са били дошли да взимат децата си от детската градина. Точно в този период знаете, че се взимат децата между 5:30 и 6:30. Имало е тук хора. Един от родителите ни подаде сигнала. Да. Колко изстрела е произвел този мъж? Повече от 2. Няколко изстрела са били. Колко патрона намерихте вие тук? Вижте, това е въпрос, който не искам да коментирам, тъй като в момента сме образували досъдебно производство, което в рамките на днешния ден ще бъде докладвано на районната прокуратура. Така че нека тези подробности да ги запазиме. В хода на следствените действия да се изяснат от прокуратурата. Образувано е досъдебно производство по член 325. Колегите са преценили, че има състав на престъпление по 325, което всъщност е хулиганство. Хулиганство. Сега да обясним малко повече обаче за това как го намират вашите колеги на място, в какво състояние е бил той и става ли ясно защо изобщо си е позволявал подобно действие? Когато идват колегите на място, лицето е било видимо неадекватно състояние. Сега дали е алкохолно или някакво друго опиянение, не мога да ви кажа. Впоследствие експертизите ще покажат на какво се е дължало състоянието му. Все още не е дал обяснение. Да, бил е доста неадекватен, но в днешния ден ще се разговаря с него. Как го намират те? Той дори не е направил опит да избяга. Тук са го намерили в близо с пистолета в ръката. Да. И като Искам само да отбележа доста бързите и адекватни действия на колегите от патрула, които идвайки на място дори не са знаели това газов пистолет ли е, огнестрелно оръжие ли е. Но като става въпрос за това, нека да обясним, в крайна сметка то подлежи на регистрация. Този газов пистолет така или иначе подлежи на регистрация. Бил ли е действително регистриран? Значи, разликата между огнестрелното оръжие и газовото е в регистрационния режим. Огнестрелното оръжие е на разрешителен режим, докато газовото оръжие може да се закупи и е на регистрационен режим. Само трябва да бъде регистрирано в съответното районно управление, да бъде заявено. В случая това било ли е направено? Не. Не е ясно този човек от колко време е имал този газов пистолет? Към момента не е ясно. Това ще се изясни на по-късен етап, но не го е регистрирал, което ще доведе до административни санкции.
Да, и най-вероятно си е ходил с този пистолет, не се знае от колко време по улиците тук на Люлин. Добре, да обясним обаче и за неговото криминално досие. Разбрахме, че има такова. Какво по-конкретно? Има криминални прояви в миналото. По-хубаво да не ги коментираме. Не е осъждано лицето. Има няколко криминални прояви в годините. С нападение на хора ли или отново подобни с стрелба? Подобни не е имал. Да. Познате в крайна сметка на хората от квартала? Да, известен е. Най-вероятно не с кой знае колко добри чувства се към. Добра репутация, добре. При самото задържане буйствало ли е? Какво ви казаха колегите ви, които са били тук и са го задържали? Не е имало проблеми при задържането му. Искам тук да отбележа, освен добрата работа на колегите и коректно подадения и точен сигнал от страна на гражданите, тъй като това в много случаи се явява доста сериозен проблем. Начина, по който биват подавани сигналите, доколко е коректна и точна информацията, която се подава. В случая трябва да отбележим, че този синхрон между гражданите, които са подали сигнала, точната и коректна информация, която е подадена от гражданите, доста улеснява работата на колегите, които могат да реагират правилно в дадената ситуация, тъй като когато не е коректна информацията, може да бъдат допуснати грешки и да бъдат объркани. Добре, много ви благодаря. Той в момента е задържан за 24 часа. Предстои всъщност да стане ясно каква е била изобщо мотивацията му да произвежда тези изстрели. Както разбрахме, полицаите все още предстои да проведат този разговор с него в момента, в който той е в Таня, един детайл. Представих си го само това в Съединените щати или някъде в Германия. Дали ще бъде жив този човек с оръжие в ръка? Много често е коментирано превишаването на полицейска сила. В случая обаче имат ли право полицаите в ситуация като тази, без да знаят дали това оръжие е огнестрелно или газово, дали представлява пряка заплаха за тях? Ако един човек по този начин стреля, те имат ли право да стрелят по него и да го обезвредят? Стреляйки по него, къде се целят? Задавам този детайл, защото живота и здравето на българските полицаи са изключително важни. Длъжни ли са да рискуват всеки път и да разчитат, че стрелец държи газов пистолет, или могат да стрелят и да защитят и гражданите и себе си по-рано? Да, ще направим това уточнение. Всъщност, вашите колеги, когато идват на място, стана ясно, че те не са знали дали това е газов пистолет или огнестрелно оръжие, но докъде стигат техните правомощия и в момента, в който те се почувстват, да кажем, застрашени с опасност за своята сигурност, докъде стигат техните правомощия, какво могат да направят те? Значи, техните правомощия са да задържат лицето, като при необходимост използват физическа сила и помощни средства. Какво означава помощни средства? Имаме предвид, те могат ли също да произведат изстрели с цел да се защитят? В случай, че е застрашено тяхното здраве и живот, би могло да се стигне до такава ситуация, но в конкретния случай такава ситуация не е възникнала. Да. Добре, т.е. тук по-скоро хипотезата за превишаване на правомощия няма как да се коментира, тъй като трябва да стане ясно каква конкретно е ситуацията. Аз имах предвид точно обратното. Точно обратното имах предвид, Танче. Не превишаване на правомощия, а отказ полицаите заради много преследвания, при които са имали намеса, да упражнят правомощията си заради притеснение, че после ще да дават обяснение и да бъдат тормозени дисциплинарки. Правомощията, ако да кажем, те, опитвайки се да се защитят, произведат такива изстрели, това също зависи от ситуацията. Вижте, това зависи от ситуацията. Всяка една конкретна ситуация е различна и няма как по този знаменател да сложим всичко и да излезем с конкретно становище. Да. Тук хубавото е, че наистина е преминало без да има заплаха за сигурността на вашите колеги. Заплахи, ексцесии и инцидент. Да. Добре, много благодаря. Благодаря ти, Татяна Йорданова. Надяваме се полицаите се чувстват спокойни да се намесват в ситуации като тази и други. Десетки шофьори